Всяка година на 1 ноември обръщаме поглед към миналото, за да си припомним миговете на страдание и възторг, съпътствали битието на народа ни, от които всеки от нас прави своите поуки за историята. Всяка национална общност избира период от историческото си развитие за свое най-силно време и героите на това време се превръщат в светли символи за цялата нация. Пръв изразител на народните стремления и българското национално освободително движение е монаха Паисий Хилендарски. Той описва историята на българския народ, обосновава исторически правото му на свобода и възбужда патриотични и борчески пориви у сънародниците си. Дейността му намира ревностен последовател в лицето на друг народен будител – Сафроний Врачански. Той е автор на първата българска печатна книга, излязла през 1806 година. Според варненци и днес има нужда от патриоти, които да събудят народният ни дух. Поклон пред памета на всички будители на нацията, които винаги на този ден ще ни връщат и към нашите корени. Докосвайки се до спомена за тях, ние ще черпим онази сила, която ще ни прави повече българи. От това именно днес ние се нуждаем повече от всичко друго.